Юлия, вие с Tupperware направихте една огромна акция в подкрепа на Holiday Heroes. Какво представляваше тя? Да, така е. През месец октомври ние предложихме на нашите клиенти едно розово сърце. Това е цветът на Tupperware, с което, закупувайки го, половината, 50% от него, всъщност ние дарихме на Holiday Heroes. А колко от вашите дистрибутори се включиха и колко сърца продадахте? Нашите демонстратори се включиха една огромна част, честно казано не мога да кажа точната бройка, но всички приеха много горещо тази идея и достигнахме до 5118 сърца продадени, което е огромна радост за нас. Ти в ролята на изпълнителен директор на една от най-големите и успешни компании в България, защо смяташ, че бизнесът трябва да помага на каузи, различни социални каузи, на различни мисии, подобни на нашата? Аз смятам, че всеки може да помогне, независимо дали е физическо лице или юридическо лице. Важното е да има желанието, защото има много хора, които имат нужда от подкрепа. Аз самата като физическо лице се опитвам всяка година да допринасям и да давам част от своите приходи за благотворителност. И смятам, че това не е нещо непосилно за всяко едно семейство, за всеки един човек. В Западна Европа, в Щатите има тенденция менеджерите да се интересуват дали потенциалните им служители са доброволци. Ти интересуваш ли се дали хората, които работят в твоя колектив, доброволстват в различни каузи? Да, разговаряли сме на тази тема. Всеки по свой начин подпомага дали някой близък, който знае, че е в нужда или се включва в някаква кампания, намира своя начин да направи добро. Благодарение на вашата прекрасна акция, която направихте с розовите сърца на Tupperware, се събраха над 36 000 лева, нали така? Точно така, 35 800, мисля, че и 26 лева, което смятам, че е една сума, която ще помогне и ще направи добрина за доста хора. Благодарение на тези средства, голяма част от празничните пакети ще достигнат до семействата в нужда. В знак на благодарност към това, което направихте вие, те са залепени с вашето лого, за да знаят хората кой наистина им е помогнал. Моля те, пожелай нещо на семействата, които ще зарадваме ние от празничните герои с вашата помощ за предстоящите коледни празници. Какво би им казала? Първо, благодаря ви, че ни отдавате такова внимание като фирма, която е подпомогнала вашата кампания. И моето послание към тези семейства, към тези родители с деца е да вярват в добрината, да мечтаят не само по време на коледните празници, да правят малки стъпки, да вярват в себе си и да не мълчат, да казват, че имат нужда от помощ, защото има много добри хора, които биха дали нещо от себе си, за да им помогнат да се промени живота им.